Хей, здравейте! Измина доста време от последния видеоклип. Отпуски, проблеми с аудио интерфейс, но се връщаме отново към безплатния микс, който правим на песента понякога. Последно направихме каса, барабанчето и томовите. При прослушването на барабаните открих някои грешки, които трябва да се премахнат. Всички чуем. Ето този удар тук. Който всъщност е... Да, отворен хет. Точно този удар. Трябва да го премахнем. Този. Махнем във всичките... Знаете, комбинирахме няколко 4 барабанчета, за да получим един плътен звук. Следващия беше на около 89-ти такт. Това е касата, но е казва като барабанче. Следващия съм написал в бележки 117-та. Тук. Пак да чуете. Този удар. Чакай. Това си е каса. Тук може би чухте да махнем. Това прекъсване. Thank you.
Точно това е прекъсването. Да се надяваме в общия саунд няма да бъде толкова драматично. Други бележки, които съм си ворил за прослушването, защото след толкова време това беше едно, че да започна нов микс, е да се добавят барабанчета от такт около 132 такт. 132 такт, да видим. Това е частта, където всъщност песента става тиха и при живото свирене на записа барабаниста е понижил динамиката. Но при нас какво се получи? Изчезнаха ни барабаните в мирито. Понякога оставам твърде дълго в часа, вещо обичам и желая. Виждате, тук се появяват, нали, миди информацията говоря в, в аудио. В аудио се ги има. Но тъй като използвахме функцията Audio to MIDI, за да изварим, ето го сега приноси с едно барабанче от MIDI барабанче, да видите как липсва. Оп! Тук сме успели да го тригираме. Липсваше пак, тук е на лице. Сега аз преди да започна видеото се поиграх и добавих липсващите. Чувайте това барабанче. Ето ги. Тези съм ги добавил ръчно. И вече идва с пълна динамика. Имам и всички останали барабанчета. Тук 132, да. 132. Да чуем до където. Значи има разминаване от звука и картината, и при мен е така, което го прави трудно с програмата, която записвам видео в момента. Тези барабанчета ще ги сложим. Всички останали.
Просто примахвам последните два, така по-бързо, по-лесно. Слушай. Тук има разминаем нищо. Аудиото и миди. Този, всъщност. Да. Ще опитаме да го наместим всеки сито малко по-рано. Не. Обратно. Така е по-добре. 31. 4-3, 31 позицията на нотата, която трябва да оправим и при другите барабанчета. Ето тази нота. За да са в перфектна синхронизация, просто няколко тика назад. Това се получава, защото добавих всички тези липсващи. Ох, извинявайте, тези липсващи на ръчно. В смисъл ги рисувахме. Така. Да чуем. Сега. Перфект. Отбелязал съм също, че щом артистът е записал песента по-тихо, при микса ще направим автоматизация. Извинявайте, да намести микрофона. Ще направим автоматизация, така че тази част да бъде по-тиха в крайния запис. Друго, което чувам при чинелите. Каква? Ако си спомняте, ползвахме еквалайзер High Pass Filter S90 и екситер, за да отделим Fuzz Chinel от барабанчето. Има и друг метод, който може да се ползва с Logic. Да сложим един луп. Освен еквилайзър с екситър, да ползваме компресор. Мултибенд компресор. Мултибенд компресор е при Logic 4 бандов. Много флексибилно. Какво може да направим в такъв случай? Това са ниски чувствителни от 20 до 100. Те не ни трябват. Просто. Ги изключвам.
Или? Също правим следващия частотен като... И в този случай ни остават част от барабанчето. Няма как да го примахнем напълно. И фусилите. Ако се опитаме да примахнем барабанчето, няма как да стане. Просто. Сега, кой метод ще изберете при евентуален микс? Тук отново може да използвам и същите настройки на екситъра. Примерно. Слушаме. С. Без. За мен лично без екситър ми харесва повече. Може би ако намалим хармониците. Сега ще го оставя без екситър в общия саунд, не на соло. Ще използвам отново екситър, ще видим дали ще се получи. Чуйте разликата между използването на, нали, да изолираме хай-хет и чинели, използване на мултипресор и или с еквалайзер екситър. Слушаме мултипресор. Equalizer exciter. Ще оставя сега с мултипресор. Така, много е разхвърлено целият аранжимент. Доста е разхвърлен. Имам неща, които дали ще се ползват. Едва ли. Томовете. Все още се думаме дали да използваме оригиналните томови. Ще ги преместим при другите. Може би не. Може би не. Оригиналния е.
централната каса с миди, барабанчето. Сега, барабанчето, използваме еквалайзера. Виждате тук на лайзера, ще я примахваме част от частотите, които идват в каста. Няма как да примахнем всичко. Намаляме високите. Това се отрази на звука на барабанчето. Няма как да стане. Но се опитаме да използваме мултипресора. Без него. Време е да се организира малко целият аранжимент, миксера, и да се улесня работата. Правя следното нещо. Това са акустичната ни каса оригинално с софтуерната каса. Както виждате, изхода е направо в стерео. Стерео аута. Аз ще ги групирам и ще ги пратя в един плюс. С 10. Всичките барабанчета си ги пращам в отделен бус. Това не е оригиналният том, който съм го имал, но все още не знам дали ще използвам с софтуерните томове. Отделен бус 12. И чинелите с хай-хета. Това са ни барабаните. Барабаните групирани, ги пращам в отделен бус. 20 бус, drums. После ще обясня защо прави всичко това. Мисля, че е време да миксирам част от барабаните. И целите барабани. И да направим един баланс между тях. Това не е оригиналната каса. Заедно с софтуерната. Thank you.
В момента ми е трудно да миксирам, защото съм на слушалки, които не са най-доброто качество. Не мога да си пусна мониторите, защото звука ще влезе в микрофона, на който говоря. Така че в момента ми липсват малко ниските частоти. Смисъл, слушалките едва ли, въпреки характеристиките от 20 до 22 ли, може да допуснат, да пуснат звук по-нисък от 70-80. Еквалайзер на касата. Виждате, че има страшно много частоти. Стигаща чак до 20 Hz, които са просто излишни. Преди обичах да буствам чести нещо като така, нали, да е много. Няма смисъл това. Примахам всичко от грубо 40. И за сега ще го оставя по този начин, защото няма как да чуя дали сега при компресията на каста много хора обичат 1176 компресора. Но аз ще използвам един от двата класик AR или AU поради бързата атака, които имате и релиз в сравнение с другите компресори. Вижте колко бързо. Движи индикацията на Gain Reduction. Вижте го на другите. И так, с едни и същи настройки реагират по различен начин. Не мога да спомня дали ви казвах. Classic AR би трябвало да бъде да представлява, нали, Focusrite Red компресора, Classic AU Fairchild 670. VCA на SSL Quality Master Bus или на DBX 5 би трябва да е 1176 и автокомпресора, това трябва да е LA2A, което е повече като лимитър. Използваме възможно най-бързата атака, всъщност смачкваме звука, не позволяваме на началната атака да премине, така че внимавайте с атаката, дайте възможност на началните звукови вълни да се влязат в компресора и тогава той да реагира. За релиз обичам по-бързия релиз, няма смисъл компресора да работи по време на следващия звук, въпреки че при каста тя е. И както виждате, компресията е съвсем, съвсем слаба. Значи и в думи до 1-2 децибела редукция. Максимум.
S. С. Сега, ако ползвам отново Distortion. С. Без. С. Без. Нека да го оставим така за сега. Барабанчетото. Да се припомня за всички, които съм избрал. Груб баланс между барабанчетата. Какво правя? На барабанчето примахвам не всичко от 90. Както виждате, има един отекваш звук в слушалките. Не мога да вярвам на тях. Ако отнеме малко от... Аналайзера на Logic е много добър. Позволява ви да видите чувствата. Да. Дори може малко да вдигнем. Така. Виж, че в средните чувствата забравям трака, който е оригиналния. Оригиналното аудио, това е.
Това насичане в аудиото още се чува. Нека да оправим плановите да ги... Махнем изключителите, за да не се в кавички бият с каста. Няма смисъл сега да ги третираме с ефекти. Това е еквалайзер общо на всички. Извинявайте, това е буса на всички барабани. Много колеги използват стерео аутпута, в който да сложат крайните ефекти. Аз използвам друг бъс, за да може да правя сравнение между различни файлове. Примерно как е звучала песента, когато са ми изпратили на MP3 и микса, който съм направил. За тази цел групирам отново, изпращам drum bus-а, всичките барабани към нов, наречен submix, който вече отива към стерео аутпута. Нека да видим баса. За съжаление направих едно видео, което не беше записало. Това, което правя. Баса. Какво направи с баса? Допуснем. Ето тук влиза с китарата. Това не е оригиналния. Необработен сигнал. Това са настройките на лазер, който ползвам. Ето да чуем разликата в момента. Направя да лупва. Без еквалайзер. С. Ще един голям бус, буст на 200 херца, който дава повече бади на баса. И тъй като е записан много тихо, ето виждате го в самплерите слова, много тих, с компресор настройките, които виждате, класическия EA на Focusrite Red. Така, средно ratio 4:1, нисък threshold, защото баса е тих, и гейна 13,5, за да вдигне нивото на баса. Ето как звучи с. Без компресор.
Сега, не вземайте предвид силата на звука, защото... Ето го как е. Гейно го ползвам просто да повишим нивото на... силата на звука. Другото, което трябва да ви кажа, че използвам на този компресор е Output Distortion Set на Soft. По този начин добавя малко хармоници в звука на бас-гитарата. Слушайте го с и без момент да го лупна. Сега без. С. Точно за тази песен няма смисъл да обръщам толкова голямо внимание на борбата в ниските частоти между каса и бас на този етап. Баса също, както виждате, го пращам към 25 бас, който ми е супникс. По този начин в момента на него имам барабани и бас гитара. Барабаните, това е много груб микс, баланс между тях. Някакси не са... Не са сякаш залепени заедно. Тази цел използвам един компресор, емулацията на SSL с... Съвсем слаба редукция. Gain reduction. Виждам. Vacuum no ratio. По принцип, SSL не реагира толкова бързо. Атака и релиза, както при Classic AR. Така че оставяме атаката на едно средно ниво, както релиза. С компресор, без компресор.
и с баса. Звучи толкова зле. И с по-нататъчния етап на миксиране ще добавим ревърб на барабанчето и ще го разширим в стерео полето. Така, значи в този епизод какво направихме? Редактирахме някои барабанчета, които бях изпуснал в предишните. Групирахме касата в един бас, барабанчетата в друг. Пратихме към един цял дръмбъкс. Бас. Тук. Дарахме го слаба компресия. Еквалайзера. Просто не го ползваме сега. На бас-китарата дарахме малко бари, като дигнахме 200 Hz и изразахме под 52 Hz. И му вдигнахме нивото, защото беше записано много тихо с компресора. Като дарахме също и на Auto Distortion софт, което би трябвало да емулира Tape Saturation. Това е което разполагаме в Logic. На следващия епизод ще започнем редактиране на гласа, на лид вокала, на втория вокал, както и китарата. Това е за сега. Благодаря за вниманието. Мистер Джей от Spot Music. Довиждане до следващия път.